След уроката част на лекцията ще бъда отворен за ваши въпроси. Това, което бих искал да попитате и на което бих могъл да ви дам отговор, разбира се. За всеки търсещ човек има един основен въпрос. Кой съм аз? На пръв поглед това е много прост въпрос, но на практика е едно от най-големите предизвикателства в човешкия живот. Защото много често ние избираме какви да бъдем, а не какви сме всъщност. В съвременния свят има много осъзнати хора. Тези осъзнати хора казват на Вселената своята истина, докато хората, които търсят, искат истината от Вселената. Осъзнатите хора не ги е страх смело да заявят, че не се страхуват от Създателя, както се го правят, както ни учат голяма част от религиите и ученията, а че са създадени по Божия образ и подобие. А не са родени в грях. Осъзнаването започва с приемането на нещата, такива каквито са около нас. Когато приемаме нещата, ние получаваме лична свобода. Когато не ги приемаме и ги отричаме, ние нямаме контрол на тях. Обратно, нещата, които отричаме, имат контрол над нас. Нищо случайно не се случва в нашия живот. И хубавите и лошите неща, те са част от нас. Някои ги предизвикваме с начина на живот, който водиме. Други ги предизвикваме с мисленето. Някои са на кармично ниво. Може да живеем в пълна хармония и пак да имаме изпитания. Разбира се, това са изпитания от гледна точка на търсещия човек. Но осъзнатият човек, но учителя знае, че за всяко изпитание трябва да благодари, защото всяко изпитание ни прави по-силни, по-мъдри, по-осъзнати. Има някои закономерности в човешкия живот, които бих искал да подчертая. Нищо случайно не се случва в даден момент, във всеки момент от нашия живот. Нищо не е произволно. Живота не е продукт на някакъв шанс, а е реален резултат от нашия свободен избор за неговото изживяване. Осъзнатите хора знаят, че живота има само един смисъл. Този смисъл, който ние му дадеме. Осъзнатите хора не търсят помощ. Те дават помощ на хората около себе си. Изтеглят хората около себе си. За съжаление, в нашия материален свят по-осъзнатите хора остават в сянка. На преден план излизат неща, които са свързани с материалния свят. Неща дори, които са много вредни за развитието на човека. Но явно като цяло сме на това ниво хората. Неща, които не са ни от полза, са на показ. Хората, които искат да постигнат развитие, в личното си развитие, е добре да имат личен учител. Личният учител е необходимо, за да съкратиме нашия физически път на развитие. Учителя не може да направи крачките вместо нас, но може да ни подкрепя. В Индия има едно място, в град Ришикеш, градът на йогите, намира се между Хималаите и река Ганг.
Там има в момента едно място за преклонение, пещерат, където живял един светец на име Вашишта Муни. Този светец е бил учител в физическо ниво, на физическо ниво на най-голямата висша инкарнация в Индия, Бог Рама. Не че Бог Рама имал нужда от учител, но за да даде пример на своите хора, е избрал този светец за свой учител. Разбира се, човек може да се развива по различни начини, но когато има кой да ни напъсва, особено в началото, тогава е много по-добре за нас, пък и за хората, които са до нас. Човек се учи от своите грешки и по някой път може да не ги допуска, да се научи от грешките на другите. Някога човек не се чувства в хармония. Няма причина да не се чувства в хармония, но на практика го усеща. Има, да речем, семейство. Има добро финансово състояние. Има всичко, което на пръв поглед би трябвало да го направи щастлив. Но той не е щастлив. Много често идват хора при мен, които ми казват: купих си нов автомобил или нов последен модел телефон, но не изпитвам щастие от това. Първото, което ми идва, е да спомена думите на Махатма Ганди, на тези хора. Живей така, все едно, че ще умреш утре. И се учи така, все едно, че ще живееш вечно. Много често човек осъзнава истинските неща, когато се разболее тежко. Когато изгуби скъп човек. Не е необходимо да стигаме до такъв момент, за да осъзнаваме тези неща. Много по-лесно, когато сме здрави, когато имаме работа, да го осъзнаваме. Едно от главните неща, които ни пречат за нашето развитие, това е егото. Егото е заинтересовано много често да бъдем такива, каквито не сме, и съответно ни пречи да бъдем такива, каквито сме всъщност. Когато оставим егото, ще погледнем света с други очи. По пътя на осъзнаването, човек рано или късно го оставя егото. Друго важно нещо, което ни спира в развитието, това са парите. Много често човек, който не е имал пари много, изведнъж по една или друга причина забогатява, той не е готов за тях. Вместо да му донесат щастие, те го правят нещастен. Парите не трябва да се отричат. С парите може да се направят много хубави неща. В Индия, например, има страна, която имам възможността един-два пъти годишно да посещавам. Има много голяма бедност, но има и много богати хора. Там богатите хора ще построят през своя живот училище, лечебен център, сиропиталища, неща, които са от полза за обществото, без да ги снима камерата колко са добри. Разбира се, основната причина за това нещо е, че там хората вярват в прераждането. Знаят, че когато в този живот са добре материално и правят добри неща за обществото, следващото прераждане пак ще бъде така. Разбира се, тук не сме на такова ниво. И не е важно какво ни кара да бъдем добри. Въпросът е да помагаме. С помагането също има тънък момент. По някой път има духовни хора, които искат да помогнат на всеки. Също трябва да се доверяваме на интуицията, когато помагаме. Ако помагаме с пари на бедни хора, на просеци, ние се намесваме в кармата на този човек. До даден момент този човек се е справил самичък,
изведнъж ние се появяваме и той става зависим от нас. Може да му намерим работа, да го облечем, да го нахраним, но не трябва да в брой да се дават с пари на този човек. Когато на човек не му достигат средства, има една основна причина. Начинът на мислене. Трябва да промени мисленето. Трябва да започне да мисли като богат човек. Защото мисълта, тя е материална. Когато мислиме позитивно, ние предизвикваме позитивните неща. Когато мислиме негативно, съответно предизвикваме негативни неща и то много по-бързо. Човек е създаден по Божия образ и подобие и имаме голями сили. Много от силите не са ни осъзнати, просто се получават по един или друг начин. Когато дигнем духовното си ниво, ние разбираме за какво става въпрос. Много често ме питат ученици, добре де, няма ли да е по-добре в света, ако не съществуват парите? Отговарям ми, че би било по-добре, но когато хората еволюират, когато дигнат своето духовно ниво, на този етап би настъпил пълен хаос, ако те не съществуват. Има едно основно нещо в нашия живот, което всъщност е най-важната част. За него проповядвали, са проповядвали в миналото, говорят и днес всички учители. Това е така речената любов. Без любов ние не можем да бъдем истински хора. Любовта е най-краткият път за развитието на личността. Има различни видове любов. От първите си години на своето раждане човек се докосва до майчината любов. Това е първата любов, която срещаме на физическо ниво. Майката може да се кара често на детето си, може да го попляска дори. Но дори да върши тя важна работа, ако чуе, че детето и плаче, тя ще остави всичко и ще отиде към него. Майчината любов е много силна и затова човек трябва да цени. В източните страни е много голямо уважението към майката. Другата любов, която е, това е интимната любов. Човек пораства, идва момент и се влюбва. По някой път многократно се влюбва. Истинската любов не трябва да има изисквания. Когато имаме изисквания, тя не е истинска. Когато човек влиза в любовна връзка, по някой път си мисли какво може да получи от нея, а не какво може да допринесе. Най-добрият вариант е, когато има баланс между отдаването и приемането в любовта. Тогава и любовната връзка е дълготрайна. Има една друга любов, висша, безусловна любов. Това е любовта ни към хората, към природата, към всичко живо, което е в Вселената. На тази любов са способни хората на по-високо духовно ниво, големите учители. Има един учител, имаше на физическо ниво един учител в Индия, който имах честта да го познавам на физическо ниво. Сатя Сай Баба. Това беше основното му, което го водеше сред хората. Виждал съм при него да идват хора от различни религии, различни възрасти, различни социални прослойки. На всеки се опитвал да даде любов. Всеки си тръгвал променен. След заключителната част на лекцията ще има един кратък филм за него. За това, което оставил съм него. Когато отидох първия път в Индия, след като вече го нямаше в физическо ниво, мислех, че ще има по-малко хора в ашрама, който е направил, най-големият ашрам в света.
Оказва се, че хората са не по-малко, дори са повече от тези, които съм заварвал преди това. Делата на такива хора остават и се помнят. Това са висши души, които се прераждат на земята, за да служат на обществото. Има една притча, източна притча. Когато Исус Христос и Буда се отделят от физическите си тела, отиват пред вратите на рая, но не влизат вътре, стоят пред външната врата. Тогава излиза Създателя и учуден ги пита: защо моите най-достойни синове не влязат вътре? Приготвил съм ви специални места. Исус и Буда се обърнали назад и отговорили: може да сме малко по-напред от другите хора, но долу има милиони, които искат да дойдат тук. Ще ги изчакаме и заедно ще влезем. Това са висшите души, които са се жертвали на физическо ниво в миналото. В съвременния свят учителите, които учат хората да живеят в любов, в хармония, не са подложени на подобни изпитания, както древните учители. Но пак има изпитания пред всеки. Има нещо, което е важна част също от нашия живот, но по една или друга причина се говори с недоглъвки, с намеци, във формата на шега, не се говори откровено за него. Това е сексуалното преживяване на всеки човек. Всеки нормален човек от личен опит е разбрал, че това е най-прекрасното, най-възбуждащото, най-силното физическо преживяване. Но след като го е преживял, тези неща не ги споделя, приема мнения и оценки на утвърдени в кавички фактори. Дори започва да си мисли дали нещо не се объркал. За сексуалността трябва да се говори открито пред хората. Трябва да се обсъжда още от децата, когато са с близките си. В общества, където се говори открито за сексуалността, сексуалната престъпност е сведена до минимум. За съжаление, ние говорим в България специално за други неща, но не и за съществените неща, които интересуват всеки човек. Имаме приоритети в живота. Всички приоритети ние ги избираме, кои са за нас и които не са. Но има един, който не може да се пренебрегне. Това е доброто здравословно състояние на човека. Нисто казват учителите, че човек трябва да се погрижи за здравето си, когато е здрав, когато се разболее, когато не се чувства добре. И физически, емоционално, и ментално, защото здравето е цялостно, то не е само на физическо ниво. 90% от нашите заболявания нямат пряка връзка с физическото ни тяло. Те са в резултат на преживени стресове, на потискани емоции, на постоянни притеснения. Когато човек не ги изчисти, рано или късно се проявяват под една или друга форма на физическо ниво. Съвременния свят има знания, които са на повърхността, знания, които са били скрити в миналото за много малък кръг хора. В момента са показвани на повърхността, от нас трябва само да ги приемем. Разбира се, тук също има уловка, защото ако четеме всички книги, които излизат на тази тематика за здравословен начин на живот, в даден момент може да има обърканост. Добре е да се доверяваме на интуицията. Това е най-висшият ни дар,
Когато изпуснем интуицията, започва да работи разума. А разума може да ни бъде както приятел, така и враг. Разума трябва да бъде под контрол. Не го ли контролираме? Ние може да се вкараме в някой филм, който няма нищо общо с реалността, но ние да го направим реално. Другото важно нещо, което ни пречи, това е страха. Страха е нещо, с което се манипулират и хората. Страха е нещо, което ни пречи да се придвижваме напред. Има много критични ситуации в нашия живот. Но страхът е въпрос на избор. Ние избираме в една или друга ситуация дали да се страхуваме или да приемем. Когато да приемем без страх, тогава може много по-адекватно да реагираме и да решим съответния проблем. Когато има страх, човек се обърква. Човек може да изпадне в паника. Човек може да съсипе своя живот. Има много методики, които са полезни, за да изчистваме страховете в себе си, да живеем в по-голяма хармония с хората. Най-достъпните са рейки, медитация, регресия. Регресия, тя е източен метод, но последните години се практикува масово и на Запад. Има два вида регресия, както хипнотична, така и медитативна. По време на регресия човек може да разбере нещо, което му се повтаря в живота, без да има логическа причина. Много често за нашите преживявания няма логическа причина. Може да сме подходили перфектно от всяка една гледна точка и въпреки това нещата да не се получават. Най-добрият вариант е да ги приемеме. С приемането една от първите стъпки за осъзнаването. Когато приемеме нещата, ние ги и контролираме. Когато може да ги променим, да ги промениме. Но когато не можем, най-доброто е да ги приемеме. Притесняваме ли се, безпокоиме ли се, няма да направим по-добре обстановката, но може да влошим собственото си състояние. Това са неща, които голяма част от хората ги осъзнават, но на практика не ги прилагат. А практиката е най-важна. Теорията е първата ни крачка. Но за да постигнем по-добри резултати е практиката. Най-лесното, което може да направи човек, за да живее в хармония със себе си и с околния свят, това е да изчисти всякаква алчност от себе си, всякаква ревност, всякакъв гняв, всякаква агресия, всички негативни чувства и емоции, които ги имаме, те ни се отразяват и на физическо ниво, рано или късно. Затова не е напразно, поне може да имаме позитивно мислене за нашия живот. Методики като рейки, медитация, идват от изтока. Но тези методики не са създадени само за източните народи. Те са създадени за цялото човечество. Просто източните народи са малко по-отворени от тях. Например, в Индия има много неграмотни хора, но тези неграмотни хора, които не могат да четат, могат да се грижат за здравето си. При нас има хора с няколко висши образования, но се чувстват болни. Значи някъде е сбъркана системата. Най-важното нещо е човек да бъде в хармония със себе си. Когато живеем по някакъв етикет, който било доброволно или принудително сме го приели, нещата се объркват. Когато практикуваме някаква методика, е добре да използваме една или най-много две. Защото ако започнем да ползваме от всичко по малко, ще внесем обърканост в себе си.
Една притча казва, че когато трябва да изкопаем вода на 50 метра, е добре да копаем на едно място, докато стигнем на 50-я метър. Ако копаем на 50 места по 1 метър, вода няма да излезе. Така и с методиките. Но осъзнаването, то не е някаква временна активност. То е постоянно състояние. Човек не трябва да си мисли, че един-два месеца ще се занимава много активно с някаква методика и осъзнаването ще дойде. То е постоянно състояние. И в различните ситуации, в които ни изправя живота, било в служебен, било в битов, било в личен план, човек реагира адекватно. Това нещо не може да се научи по книга. Ние не знаем какво ще ни предложи и утрешния ден. Просто трябва да водим хармоничния начин на живот. Защото вчера е минало вече. Утре е загадка. А днес е божественият ни дар. Най-добре е да се научим да живеем тук и сега. Много пъти се повтаря това. До малко хора стига. Когато живеем тук и сега, ние чувстваме пълноценно живота. Когато живеем само със спомени, обикновено те ни предопринасят само тъга и мъка. Когато правиме постоянно планове за бъдещето, ние не можем да почувстваме целия живот. Ние живеем в бъдещето, не живеем в момента. А тези планове могат да станат, а могат и да не станат. Добре е човек да има нещо на преден план, което иска да направи, но ако не се получи, не трябва да има разочарование. Разочарованията идват, когато човек има очаквания. Когато имаме очаквания, много често има разочарования. А пък хора с големи очаквания имат големи разочарования. Осъзнатият човек се научава да приема нещата такива, каквито са. Понякога може да преживеем много приятни моменти на физическо ниво. Тогава е добре да се насладиме пълноценно. Има една поговорка в България, не знам откъде е дошла, че много на хубаво не е на хубаво. Не съм лично аз съгласен с това нещо. Ако ние самите си предизвикаме, започваме да си мислим, че когато ни се случват хубави неща, непременно ще ни се случи лошо, тогава ще ги предизвикаме. Но осъзнатият човек ще се наслади максимално. И обратно, когато имаме трудни моменти, тогава трябва да се мобилизираме и да направим това, което зависи от нас. Когато човек иска да помогне на другите хора, вече осъзнат, живее в добра хармония, трябва да е наясно, че осъзнаването и изобщо стигането до хармония в съвременния свят става чрез лично преживяване. Колкото и да са ни близки хората, като виждаме, че не живеят в хармония, че сами си причиняват болка на техния свободен избор. Например, мъж и жена могат да се обичат много силно, но мъжът не може да се храни вместо жената или пък жената да се храни вместо мъжа. Така и с духовния глад. Трябва да преминем през лично преживяване. В началото може да е труден процес. Това е както човек, който се учи да кара автомобил. В началото е неуверен дори по широк път, но когато се научи, е уверено кара дори по тесни и стръмни пътища. Така и с човешкия живот. Всеки миг е уникален. Тази среща, която е днес с вас, утре вече ще спомен. Затова е добре да се насладим. Да живеем за момента, както се казва.
Тези неща са добре, когато ги говори друг. Но когато трябва да ги направим върху себе си, тогава идва трудния момент. Разберете, най-важно е да имаме желание. Когато имаме желание, колкото и трудни изпитания да имаме, важно е с желанието и постоянството. Защото по някой път може да ни се иска нещо да направим много силно, да знаем, че е от полза за хората. Но да не се получава. Или хората да не ни разбират. Това не трябва да ни отчаива, когато знаем, че сме на точния си път, да следваме пътя си. Защото много често могат да се появят хора, които ни казват, това не е добре, което правиш. С това няма да си помогнеш. И по един или друг начин да ни се внасят колебания. Когато ние сме уверени в себе си, усетили сме, че това е истинският път, интуицията ни подсказва. Дори десетки хора да ни казват едно, е добре да се слушаме в интуицията си. Никога няма да сбъркаме. Интуицията никога няма да ни подведе. При жените значително по-силна интуицията, още по рождение. Мъжете сме малко по-материални. Искаме да видиме нещо, да се увериме, че не е, че е истинско и тогава да го приемем. Когато сме с развита интуиция, не е необходимо да имаме физически доказателства. Ние просто ги приемаме. Както и хората около нас, както всяка една ситуация, ние ги приемаме. Много хора смятат, че нищо не зависи от тях, за да променят света. Че са правили усилия, но нищо не се променя. Промяната идва от нас самите. Отново ще цитирам цитат на големия учител Махатма Ганди, който казва: бъди самият ти промяната, която искаш да виждаш в света. Ние не можем да променим целия свят, но можем да променим себе си. Можем да променим света около нас с нашия личен пример. Не на сила. Дори хора, които не ви възприемат в началото, струват им се странни малко или необичайни с вашите приказки или с вашите действия, последствие ще им просветна лампата и ще разберат, че вие сте ценен човек за тях. С нашите мисли, с нашите действия, ние въвличаме в божествената игра, която е живота, всички хора, които ги срещаме. Това могат да бъдат нашите родители, могат да бъдат нашите братя, сестри, могат да бъдат наши интимни или бизнес партньори. Могат да бъдат хора, които ги виждаме в даден момент от нашия живот. След това дори да нямаме контакт изобщо с тях. Тази среща е променила нещо в нас. Когато търсиме отговор на някакъв въпрос, отговора може да дойде по съвсем необичайен за нас начин. Дори от място, което не сме очаквали. Отговора може да дойде от някоя книга, която четеме. От определен цитат от книгата. Може да дойде от реплик от филм, който гледаме. Може да дойде от случайен разговор с човек на улицата. Затова е добре да се вглеждаме в знаците, които ни се подават. Когато се вглеждаме в знаците, никога няма да сбъркаме. Има сигнални лампи, които ни се показват. Когато пренатовариме физическото тяло, по една или друга причина ни светва лампа. Трябва да почиваме. Трябва да промениме малко начина на живот. За съжаление, голяма част от нас не се слушаме в първичните лампи и чакаме, когато засвири сирената. А тогава вече обикновено е късно. И човек трябва да отделя повече време за себе си. Много често ние хората
хвърляме много сили, за да печелиме пари, за да издържаме семейството, за да направим добър стандарт и за себе си, и за близките си. Но съсипваме здравето си. Когато се разболее тежко човек, и милиони левове ще бъдат безполезни за него. Не е необходимо да стигаме до този момент. Когато усетиме, че вече не сме добра форма, просто оставяме всичко. И семейство, и работа трябва, и близки. Обръщаме внимание на себе си. С риск малко да изглеждаме егоисти в лицата на нашите хора, които са около нас. Е добре да се погрижиме първо за себе си. Защото ние не сме ли добре, вместо ние да помагаме на хората, ще имаме нужда ние от подкрепа. Тези от вас, които летят често със самолети, може би са забелязали, когато стюардесите показват при авария, че трябва да се сложи кислородната маска за майки с деца. Кислородната маска се слага първо върху майката, защото майката припадне ли, детето няма да може да се справи самичко. Така и с по-силните хора, които са в семейството, те трябва да са в добра форма. В същото време трябва да дават и самостоятелност на хората, които са около тях. Защото в един момент дори близките ни започват да разчитат само на нас. Това също е кармична намеса. Това е намесана в кармата, както се намесваме и в кармата и на чужди хора. Това, че са ни близки, ние в този живот сме близки. Следващото прераждане може да не сме. Не е необходимо да бъдат зависими от нас по нито един начин. По някой път може да ни манипулират, ако са зависили до този момент от нас, да се сърдат, че вече не им обръщаме внимание, че не се грижиме за тях. Не би трябвало да се подаваме на манипулации. Защото човек, дори в началото да му е трудно, ще си намери пътя. Всеки има собствена съдба, собствен път. На кармично ниво е дадено на всеки да стигне до някакво ниво, но това ниво не е таван. Човек може да мине много над него, а може и да падне под него. Ние избираме как да изживеем божествения дар, наречен живот, и съответно си носим отговорностите за това преживяване, за този избор. Когато човек практикува често рейки, медитация, но практикува не като задължение, нищо не трябва да правим като задължение, освен професионално отношение, когато сме зависими да издържаме семейството. При всички други случаи трябва да имаме желание, така и с занимаването с рейки, с медитация, с йога, с други методи, които са световно доказани, че има полза от тях. Тези методи е добре да ги използваме постоянно, като начин на живот. Не да ги правиме, когато се почувстваме зле само. Тогава може да решим проблема за момент, но следващия ден пак да се натовариме. Когато работиме постоянно с тях, постоянно това говоря, режимът е наш, може два пъти, три пъти седмицата, тогава ние изчистваме проблеми, дори които са на енергийно ниво, проблеми, които не са попаднали в физическото тяло. Всеки проблем, дори най-малкият вирус, преди да попадне в нашето тяло, стои в аурата ни. Когато практикуваме редовно рейки, медитация, ние го изчистваме още на енергийно ниво. Тогава е много по-лесно. Когато попадне в физическо тяло, тогава трябва повече време и повече постоянство, за да го изчистиме. А по някой път може и доста дълго време да отделим.
С... Практикуването на тези практики е същото като с физическото хранене. Ако не се храним една седмица, човек ще се почувства некомфортно физически. Така и с тези практики, по-сензитивните хора веднага могат да го усетят. Примерно, да усетят негативна енергия или въздействие от така речени енергийни вампири, било в работата, било в къщи, било сред хора, когато сме. Много често има енергийни вампири, които самите те не осъзнават, че са такива, но теглят енергия от хората. Когато се занимаваме с такива системи, като рейки, медитация, ние имаме постоянна енергийна защита. Недопускане на меса от такива хора. Не. Ние не допускаме да ни теглят нашата енергия. Ние не въздействаме върху тях. Особено с рейки, просто няма друга толкова лесно достъпна, бързо слима, ефикасна методика, която човек дори иска да навреди, тя спира да тече. Много често рейки описват като само методика за лечение и самолечение. Но рейки е много повече. Рейки е начин на живот. Чрез рейки може да осъзнаваме много по-бързо важните неща в живота, които не сме обръщали внимание на този момент. Разбира се, в днешно време тя е много достъпна, но преди години не е било така. Голямото предимство да се върне на хората е на един японски учител, например Микао Суи. Ние получаваме в днешно време инициации или посвещения от учител буквално за минути, а то отделя почти 10 години от своя живот. Пътувания в Индия, Китай, в Тибет. Оставя дори млада съпруга с две дечица, когато се посвещава това търсене. Обикновено големите учители правят лични саможертви, за да е нещо по-достъпно за следващите поколения. От нас не се иска лични саможертви. Иска се само да ги ценим и да ги ползваме. Иска се само да се погрижиме за себе си. Да почувстваме кои са истинските неща за нас, кои са наистина важните неща. Защото повечето проблеми, на които обръщаме внимание, те са маловажни. Даже след месеци, след като премине този проблем, не си спомняме за него. Но докато е, той при нас изразходваме енергия, нерви, съсипваме здравето си. Всичките тези неща не са лесни, но не са невъзможни. Ако решиме да живеем в хармония, може да го направим по всяко време. Независимо от професията си. Независимо от обстановката, в която живеем. Както казах и в началото, няма случайности. Щом сме в такава обстановка, ние трябва да сме... Не е случайно, трябва да бъдем в нея. Но може да излеземе с чест от нея. Може да излезем и със сипане обаче. Това е разликата. Винаги има два варианта. И много често зависи от нас този вариант. Когато използваме подобни доказани методики, ние освен, че помагаме на себе си, рано или късно, внасяме светлина навсякъде, където сме, само с присъствието, дори да не приказваме. Хората усещат вибрациите ни. Всеки човек има аура. От тази аура е доловима от по-сензитивните хора. Има хора, които не се занимават с никакви практики, но са сензитивни и могат да усетят човека срещу него. Какъв е? Когато вървиме по такъв път на личностно развитие, ние трябва да приемаме нещата. Приемането на всяко едно нещо. Може да не ни харесват около нас и обстановки, и хора. Ние трябва да го прочистиме. Не трябва да осъждаме нещата. Когато осъждаме нещата, ние навреждаме на себе си. Във всеки мрак, който попадаме,
било служебен, личен мрак, обществен мрак. Не трябва да го осъждаме този мрак. Особено в България хората са много негативно настроени. Само критикуват за всичко. А не казват самия той какво може да направи в тази ситуация. Да се поправи. Духовно осъзнатите хора не критикуват и не осъждат. Самите те са светлина в този мрак. Защото когато се появи светлината, мракът ще изчезне. Тези неща, които си говориме, хората осъзнават постепенно. Но когато сме вътре в тях, сме още по-полезни. Когато има повече осъзнати хора, те въздействат и на колективното съзнание. Ето мога, например, да ви дам. Когато ви кажат най-свещената планина, коя планина идва в съзнанието ви? Първата планина, която бихте ли казали? Да, Тибет, но Тибет не е планина. Тя в Хималаите, те разбираме. А когато кажат най-свещената река, например, света, коя, каква асоциация има? Ето. Да. Значи, Създателя не създава Хималаите и Ган като най-свещени реки, река и планина, но самите хора, самите учители, които са водили своите занимания в Хималаите, те я правят свещена. Хората я правят свещена. Река Ганг, имам привилегията един-два пъти годишно да се къпя в нея, не е по-голяма от други реки. Напротив, отстъпва много по обем и по дължина от европейски. Там, където се къпяме, чисти на физическо ниво, там е невероятно съчетанието между най-свещената река и най-свещената планина, град Ришикеш, на около 30-40 км от самите извори на Ганг. Много силно място. И самата река, както казах, отстъпва по физически показатели на много реки и в Европа, и в Африка, и в Америка. Но тази река е направена свещена от вярата на хората. Милиони хора, независимо от каква религия, независимо от какво социално положение, вярват, че когато си скъпят в нея, отмиват свои грехове, свои негативни енергии. Между другото, това и научно е доказано. Бил съм свидетел на самите изследвания. Много често бедни хора в Индия нямат пари дори за погребение на близките си. И просто, които имат малко повече пари, изгарят труповете, на които нямат любви, нещо като чершаф и ги пускат по реката. По някой път има тежки гледки. Не специално в Ришикеш, но на подобните течения на река Ганг. И са правени изследвания, че на около 10 см от труповете водата е чиста. Което учените не могат да си го обяснат. Не би трябвало да е така в близост до разлагаща се труба. Светлината по принцип идва от изтока, както и слънцето изгрява от изтока. Но тази светлина не е само за изтока. Тази светлина е за цялата Земя. Когато човек дигне своето съзнание, разбира, че едно дърво, когато се отсече в България, то съедно се отсича в Америка. Че цялата Земя е свързана, тя е общ дом за хората. За съжаление, повечето хора са на такова ниво, че чак когато стане, например, ядрена авария, да избухне някоя централа, тогава започват да се безпокоят, защото може да ги засегне. Осъзнатите хора знаят, че цялата Земя е жив организъм и когато се откъсне нещо от нея, би трябвало да са заинтересовани. За съжаление, в съвременния свят корпоративният бизнес диктува нещата. Много духовни учители
остава във сянка. Дори медии или други силни фактори в обществото ни обръщат много внимание. Ако е за нещо физическо, което е отрицателно, може да се говори с часове дори. Когато е за нещо ценно, за съжаление няма гласност. Едно от малките изключения е за този учител, който споменах, Сатя Сайбана. Но това е душа на аватар. Това е човек, който от 15 годишна възраст е започнал да събира хора около себе си. Оставя дори училището. Той също си имал големи проблеми с родителите, че напуска училище 15 годишен и казва на родители си, че неговите последователи го чакат. Дори в Индия това е много стресиращо за ни родители. Още повече, че неговия брат е бил учител в същото училище, където е учил Сайбаба. Както и в Европа, и в Америка, така и в Индия са реагирали отрицателно на неговите родители. Но той казал, че ще напусне дома тогава. Даже едни съседи, които са били и така доста по-напреднали хора, предлагат неговия, техния си двор да приема първите хора. След около месец родителите му идват при него и му казват, добре, щом така си избрал да живееш, живей така, но ела в нашия дом да ги приемаш. Тогава Сайбаба започва още по-спокойно да работи, защото има дори малка, все пак подкрепа от близки хора. Този човек, този аватар, почти 70 години служи всеотдайно на хората. Нещата, които е построил там, стоят и до днес, и до днес са голяма полза за хората. Има дори случай последното пътуване в Индия, октомври месец. Едно момченце в групата имаше болки в стомаха и го заведохме в една от болниците на Сайбаба. Веднага го прие лекаря, предписа му аюрведични лекарства. Между другото, в болниците на Сайбаба няма на химическо, с химически състав лекарства, освен ако е крайно наложително. По принцип, рекламата в повечето аптеки в Индия, за да ти подадат лекарство, че няма химия. Нещо, което е доста така неразбираемо в Европа, например. Когато мина прегледа и си тръгнахме, момчето пита лекаря, добре де, и къде мога да платя, нали, за прегледа, нямам осигуровки, нямам такива неща тук. Лекар му се смее и му казва, ти не знаеш ли, че в болниците на Сайбаба всички прегледи, всички манипулации са безплатни. Независимо дали си чужденец или индиец. Казва ти, дори да искаш да оставиш пари, просто няма кой да ти ги вземе в болницата. А болницата, хора, които сте чели книги, има снимка на тях, тя е една от най-великолепните сгради, които съм виждал. Така, пътувал съм и в Азия, и в Европа, и в Америка. Направен е по уникален проект 1991 година, специално тази болница. И вътре има класически лекари, които работят, правят се сърдечно-съдови операции. Някой ще се стори чудно добре, откъде идват средствата, нали, за заплати на лекари, за операции. Когато трябва да се появят пари, те се появяват, независимо за какво става въпрос. Сайбаба от десетки години има специален финансов тръст, който се грижи за даренията на фундацията на Сайбаба. Не само болници, построил университети, училища. На филма «Живот и здраве», след като приключиме, ще видите за какво става въпрос. И има специално място, където се правят дарения за това нещо, просто там идват приходите. Но има и доста интересни случаи с тези дарения. Например, един от големите дарители е американец, който от преди години е претърпял огромна автомобилна злополука.
Колата му излита от магистрала в Съединените щати, лети към дърво с огромна скорост. Човека почти вижда своя край, почва да се моли импулсивно. Като по чудо колата спира пред самото дърво. И той вижда енергиен образ на Сайбаба. До тогава дори не е ходил в Индия да говорим за лична среща, се вижда, но е чел книги и знае как изглежда, затова го е познал. Толкова е впечатлен, той е бил бизнесмен, разполагал с много пари, искал да направи огромно дарение за дейността на Сайбаба. Отива в ашрама и казва там на служителите, че иска да направи огромно дарение, в 7 цифрена сума става въпрос, но желанието бе да се види лично с учителя. Те казали, че ще му предадат, но след няколко дена му предава, че за сега той няма да го приеме. Американци си тръгва, на следващата година обаче пак идва, пак със същото ентусиазъм, със същото желание, но пак не го приема Сайбаба. Чак на третата година има личен прием. Така бил съм свидетел и мога да ви кажа, че има личен прием със Сайбаба, особено последните години си беше много голям късмет за човек. И този американец е много радостен, че го приема Сайбаба, но малко и в недоумение казва: добре, учителю, аз дойдох при теб да даря огромна сума още първата година, защо не ме прием? Сайбаба се усмихва и казва: искат да видя дали е твърдо желанието ти. Та даренията не са на всяка цена. Например, Сайбаба се ражда в много бедно семейство. Самият той споменава, че имал две ризи, два панталона за цялата година. Едната риза дори са липсвали копчетата. Но със своята дейност, вече може би след 15-та година, 20-та вече, започват да идват сериозни дарения. Тогава започва строителството и на големият ашрам, който е в момента. Ашрам е духовно място, където идват хора от различни религии, с различни социални положения, да медитират, да се докоснат до други хора. Много хора си тръгват оттам с визитки, особено, които знаят чужди езици. Но искам да кажа, че дори за такава душа, като Сайбаба аватар, материалните неща идват много по-бавно. Материални неща се дават в съвременния свят за други цели. Но за истинското благо на хората, за съжаление, на малко места ни има. Във филма, който ще видим след края на лекцията, ще видите най-големият частен проект в света с абсолютно 100% обществена полза. Това означава, че няма един долар възвръщаемост тази инвестиция. Правена е за най-бедните хора, които живеят в приемни къщурки. На практика този човек няма никакви средства. Ще видим за как има липса на его в управителите на подобни страни. Самия филм министър-председатели, президента на Индия, които приживе и ходеха един-два пъти годишно в ашрама на Сайбаба, лично да отдадат почит. Премиера споменава в една от речите си пред многохилядно мнозинство. Каза: благодаря ви, че чакахте толкова време, но аз знам, че вие не сте дошли заради мен, а заради Сайбаба. Това го казва един министър-председател на милиардна държава за човек, който няма никакви светски титли, даже никакви образования по нашата ценностна система, защото при нас е цени, човек трябва да има няколко висши образования, за да има добър пост в обществото и така нататък. А този министър-председател, между другото, има различни касти в Индия и за да станеш министър-председател или президент, трябва да си от най-висшите касти. Просто няма да те допуснат кастите да отговорят пост, ако не несе от такова протекло. Но хората там са на друго ниво. Има какво да научим от тях.
Vou proceder em Jeone. В тази книга съм споменал и други важни неща, повечето отличен опит и от опита на мои ученици. Има специална глава за духовните водачи. Чували сте, че всеки човек има ангел-пазител, ангел-хранител, духовни водачи. За много хора това са някакви абстрактни понятия, които са някъде в Библията или някъде по древните писания. Тези водачи са не по-малко реални, колкото е реален физически свят на човек. Това е, че някои ги усещаме, други само в критични ситуации. Духовният водач може да покаже своето присъствие като мирис на някое цвете, без да имаме цветя в този, около нас. Като докосване. В случай, че сме сами в стаята, без да има друг човек. Като полъх на вятър в затворено помещение. Това са едни от признаците, които показва своето присъствие. Не трябва да се плашим от подобно присъствие. По-нишите цивилизации в духовно отношение, те имат духовни водачи. Земята сме така в началото на своето развитие, макар че много ни се помага, особено в последно време. Даже 2014 година се счита за много специална по източните хороскопи, че много хора ще намерят себе си през тази година. Помага ни се хората съзнателно или несъзнателно оценяват това, което е важно за тях, но ги завърта, за съжаление, все още центрофугата на обществения ни живот. Трябва да намираме смелост и да казваме нашите мнения, когато са пред хора, дори на по-високо социално ниво. В много от нас има страх, че ще ни помислят за странни. Да не използвам по-силни думи. Може да го има този риск. Но пък, ако ние не го кажем, ние потискаме тези неща и също не е добре за нас. Дори да не ни разберат в момента, тези хора ще го чуят същото нещо от други хора. От чужденци, когато идват. Особено в България е много така малко сме, как да кажем. Не прозвучи грубо, са много по-чуждо поклонници. Когато дойде някой от чужбина, издигаме на пиедестал. Когато е някой от България, казваме сега, то ми пък сега ще ни обяснява какво да правим. Ние си разбираме от всичко. Това е малко менталитет, може би, който го останава и от комунизма. Една така система, която доста човешки ценности унищожи, които допълно се възвръщат в хората. Но както и да е, когато човек е готов за нещо, се появява и учителя. Так стигаме до източните причи, че учителя се появява, когато ученик е готов. Когато ученика не е готов, около него може да минава висш учител аватар, той няма да му направи никакво впечатление. По някой път изпускаме моментите. А физическото време е много малко. Дори човек, като живее до 90-100 години, това е един миг, който минава много бързо. И е добре да използваме всеки един момент. Когато сме в по-млада възраст, шансовете са много по-големи за развитие. Когато човек е преклонна възраст, много често го завладява отчаянието, особено хора, които отиват в пенсия, смятат, че живота за тях е свършил. Това е също някаква, би казал, обществена нагласа, отрикнати се чувстват хората.
Напротив, когато един осъзнат човек, докато е жив, той може да бъде от полза за всички хора. Много голямо впечатление направи едно от посещенията ми в Канада. Така се случи в Торонто. Нещо като реч на един от най-просперите българи, Игнат Кане. Беше на около 87 години тогава. Този човек казваше за един проект, който са създали за емигранти. Той е строителен предприемач, че новият проект ще бъде на цени значително по-ниски от пазарните за тези новодошли емигранти, които нямат възможности. Говореше с такъв ентусиазъм, с толкова емоции. Ще кажете, този човек е на 20 години, не е на 87 години. Нито пари му трябваха, защото човек е постигнал американската мечта много отдавна, нито нищо. Но самата идея го вдъхновява. Затова винаги, когато имаме някакво вдъхновение, някаква идея, трябва да се стремим да го осъществим. Може да не се получава в началото. Може дори да ни се смеят хората около нас, да казват, че се занимаваме с глупости или си губиме времето. Когато имаме вътрешна убеденост, е добре да се стремим да го направим. Може първият път да не се получи, вторият път да не се получи. Много често имаме изпитания, дали сме твърди в нашите намерения. Хора, които се отказват бързо, те не постигат много в живота си. Има някои хора, които им е дадено и да правят, например, хора, които от какво се докоснат, могат да направят пари. Но това е дарба. Не при всеки е така. При повечето хора трябва много усилия. Много усилия и много постоянство. Плюс това, когато правиме пари или нещо друго правиме, това нещо трябва да ни носи щастие. Да не го правиме само просто така, да го използваме за корисни цели или за личностно облагодетелстване. Има природни закони в света, които са еднакво актуални и за тези, които ги знаят, и за тези, които не ги знаят. Например, ако човек се възползва от доверието на други хора с измама, се облагодетелства или по нещо друго, това няма да го донесе щастие. Може да си купи луксозен автомобил или голяма къща, но няма да е щастие. А това нещо рефлектира върху него. Обикновено рефлектира като болести, като самота. Много богати хора има, които се чувстват самотни. Идвали са дори такива хора при мен. Искат съвет, нещо. Без да се занимават с рейки, без да практикуват нищо. Някой ги опътил, било мои ученики, до някъде се разбрали, идват и питат какво да направим. Когато на физическо ниво сме постигнали много, не мислиме за как ще си платиме сметките, как ще издържаме семейството си, тогава трябва да обърнем поглед около нас. Има много нуждаещи се хора, разбира се, не става въпрос веднага да се раздават готови пачки и да хората да почнат да си ги харчат. Напротив, може да се направи нещо, което ще бъде от полза за тези хора. Както и в Индия и на изтока, така може да стане и в Европа, тук хората носят същата божествена искра, както и там. Не трябва осъзнатия човек да се спуска по течението. За съжаление, в специално в България подобни хора или може да ги считат за луди или за най-малкото странни, когато започнат да правят нещо, без да имат личностна облага от това нещо. Защото мисленото е такова, че когато започнеш нещо, казват, добре, бе, каква ти е на тебе ползата това нещо? Все има нещо в полза. Но важно е вярата. Човек да вярва в това, което
bez vylúčenia. Trudné,